Сега, уважаеми зрители, продължаваме с следваща тема в студиото, именно за набезите на Ислямска държава. При мен вече е инженер Мъжет Алзейтон от Фейсбук групата Честните сирийци в България. Добро утро, инженер Алзейтон. Добро утро. Започваме така, именно с това, че Ислямска държава завзе античния град Палмира. Те представляват вече пряка опасност за културното наследство, което се руши. Унищожават се вековни антики там и произведения на изкуството, защото не отговаряли на разбиранията и на ислямската религия, така се казва, от страна на Ислямска държава. По какъв начин не отговаря пък културното наследство и защо трябва да се руши и да се посяга на него? Значи, първо трябва да отбележим едно, че това, което стана в Палмира, е срам и позор за целия цивилизован свят. Защо казваме целият цивилизован свят? Защото тези терористи е подкрепени от този свят, цивилизовния. По отношение на антиките, че не отговарят на... Не, че не отговарят на ислама, не отговарят на акъла и на разсъждаването и на идеологията на исламската държава специално. А на ислама мисля, че няма проблеми, защото те са хилядолетни от много години. Ако наистина не отговаряха на ислямската идеология или на ислама, до сега да са били унищожени. Но истината, че не отговарят на идеологията на исламската държава. Точно, нали, да бъдем конкретни. Да. Там имаше... вижте, там нещата е по-различни от цялата Сирия. Имаше пред армията два варианта. Или да се изтегли извън Палмира и да ги заоблеколи, терористите да не мърдат извън нея, или да водят сражение с нея, в което опасността да се разруши град Палмира и нали, старинните колони, стени, обекти е голям. Тъй като има сражение, нали знаете, както армията ще удари терористите ще връщат към армията. Армията, когато в Палмира, това означава да има разрушение. Затова Сирийската арабска армия реши, че е по-добре да се изтегли оттам и да се заоблеколи този град и да ги оставя вътре в ъгъла. Нали, в самия кръг, вътре в самия град, за да няма много разрушени. Иначе другия вариант да има сражение и ще да има наистина много разрушени в този град. Да, но вече се говори именно и за това, че Ислямска държава продава артефакти от Палмира на черния пазар и по този начин си осигурява допълнителни доходи. Така че то се изнася наследството в момента. Така, вижте, наистина това има го, но колкото да изнасят, нали, ще е по-малък като разрушение, отколкото да ударат. Да се сражават там. Те не изкарат или не търгуват с тези ценности без помощта на Турция, защото те няма откъде да ги изкарат навън. Те ги изкарат чрез Турция. Значи, последната информация, че имало някаква група в Турция, в която е командана от правителството на Турция и чрез нея става всичко. Закарат ценните неща в Турция, тая група я купува и я спраща по света. Това е истината. Но това няма как да стане без помощта на турското правителство. Защото те, реално, ако гледате картата, и самия град Палмира няма откъде да слизат с тези ценни неща извън Сирия, освен на север, към Турция. Така че те оттам подпомагат сега? Оттам подпомагат, да. Има ли начин по някакъв начин да се проследят артефактите, въпреки че когато предметът е купен на черния пазар не може да се излага на изложби, все пак да им се проследи пътя и да се върнат на мястото си, за да не се изнася така културното богатство? Наистина, има такъв вариант, има такъв начин, но този начин е дълголетен. Той вече ще трябва да се следи една по една и къде, и да се разбере къде. Много дълга работа. Да се разбере къде. И международният закон казва, че се връщат. Истината е, че има една точка в ЮНЕСКО, че може тези неща, ценни неща, да се връщат в нейните си държави. Но това е много дълга работа и много трудна. Значи от Египет, от библиотеката в Египет,
До сега връщат книги. До сега. А минало сигурно 1000 и няколко и кусур години. А има ли начин да се пресече, да се спре и това екзекутиране на хора, защото знаем, че там има екзекутирани хора, да се спре това и да се спре също и рушенето на историята и културата? Значи, един такъв древен град. Да, наистина има такъв начин. Когато се натиска Турция и казва, през нас няма да стане тази търговия, спира, защото няма откъде. Няма как да го изнасят извън Сирия, освен от Турция. И когато се притиска Турция и турското правителство, тогава може да се спре това нещо. Но турците, те го вземат на безценница от тях и търгуват с него и печелят много. А международната общност, великите държави не са взели в предвид и на внимание какво опасно нещо става там. Колко е опасно отнасянето на историята. Значи, град Палмира е майката на първата музикална нота, майката на цивилизацията, на царове, Занобия една от тях. Наистина има много голяма история. И докато Турция не спре и турското правителство, няма как да се спира там, освен по друг начин вече армията да вземе града отново. Да, което ще доведе до разрушаването му, както вече... Ще има сражение, ще има разрушаване, да. И мисля, че в край на краища армията ще вземе такава стъпка, според мен. Но кога, това е вече стратегия и зависи кой град има предимство. А в такъв случай можем ли да кажем, че Ислямска държава сега се справя основно с външна помощ? Разбира се. Той няма откъде. Той ако няма външна помощ, няма откъде, няма средства. Значи, той има... вижте, има директен помощ, когато го финансират или го въоръжават. Има и недиректна, когато купуват от него ценностите. Дали купуват ценностите на Палмира, дали купуват нафта, където го изваждат в града Рака или около него. Няма значение. Значи, има два начина. Или директно им дават бари и подкрепа и оръжие, или купуват от тях тези неща. Да, всъщност, освен чрез продажбата на тези артефакти и на това, което са разрушили на черния пазар, Ислямска държава, как по други начини се финансират, така че да се разраства групировката, защото това се случва. Абсолютно, абсолютно. Значи, просто както ви казах, трябва наистина... виж, ЮНЕСКО, знаете какво е ЮНЕСКО, той призова, че историята се унищожава в Палмира. Обаче никой не беше отсреща, никой не отговори на този призив. Сирийското правителство и тя призова. Нашия представител в ООН също той призова. И той посочи кой е виновен. С данни, с имена, с всичко. Но отсреща няма никой. Никой не е решил да помагне или да спре това нещо. Да, защо се получава така, че ето, може би абсолютно всички държавници, включително имаше представители на различни страни, които се изказаха, че това е недопустимо, че не трябва да се случва в 21 век. Имаше и от френска страна, между другото, по повод Палмира, изказвания също генералният директор на ЮНЕСКО, както вече отбелязахме, Ирина Болкова. Да, трябва да защитим Палмира, но в крайна сметка няма реални действия. Защо пак така оставаме само на думи? Това е им политиката. Те излизат просто да измамат обществото. Нали, или народите по света. Че ние ще предприемаме нещо и остават думи. Ние имаме проблеми от 5 години с ООН и с международните организации, и с държавите и правителства, че само говорят, само бърборят, нищо не вършат. Това е истината. Това не е проблема от град Палмира, това е проблема от 5 години. Ще спрем финансирането, ще не знам какво, той ще го слагаме в черния списък, ония ще го накажем, в един момент всичко остава както е. Защо не знам? Единствено, което аз мога да го кажа, и то действително е така, че те са включили в войната срещу Сирия и не искат да намерят решение. Защо? Защото искат да свалят цялата държава.
Това е проблема. Искат да свалят Сирия. Чрез Сирия имат други амбиции. От Сирия вече Турция, знаете, че е исламизирана държава, път е отворен и към Русия вече, и към Иран. По принцип, Сирия в момента е последния щит на исламистите или на терористите да не ходят към Европа, през Турция, България, и към Русия, през Турция, Русия, или към Иран, през Ирак и Иран. И Сирия в момента там се води битката и истината, че Сирийската арабска армия в момента защитява цял свят. Цял свят. Действително, ако тръгват, аз мога да ви гарантирам, ако тръгват от Сирия към България, исламска държава, цяла България и трябва 2 дена. За съжаление. За цяла България ще я превземат за 2 дена. Защото в България нито има армия, нито има структури, нищо няма. Сирия, където армия от 600 000 се бори с нея, и понякога на едни места се справя, а на други места, нали, се стегля. А какво ще говорим за държава, където няма армия? Още нещо, когато си говорим за ислямска държава, едно изказване на външния министър на Франция, тъй като знаем, че има държави от коалиция, които са за борба с ислямска държава. Те заседаваха даже в Париж и мисля, че и точно там това беше казал френския външен министър. Той казва, че свалянето на режима на Башар Асад е условие за успех срещу ислямска държава. И каза, че успеха срещу групировката ислямска държава е свързан с промяната на властта в Сирия. Защо според вас се насочват именно срещу Башар Асад? Хора, които уж от една страна казват, да, това не трябва да се случва, това, което се случи с града Палмира, от друга страна казват, ако искаме да се преборим с тези хора, трябва да свалим режима. Вижте, аз пък мога да кажа друго. За да има мир, не само в Сирия, в целия свят, предлагам на него той да се отиде. Предлагам на такива и като него, те да се отидат, защото те подкрепят терористите. Значи ти да подкрепяш терористите от едната страна. Вижте, ние сме видяли френски коли. Ние сме видяли френски линейки, които са пълни с оръжие. Те се тръгват за Сирия. За съжаление, има от тях и през България минаха. И то е очевидно. Не е нещо скрито-покрито. Самите така наречени опозиция или терористи се хвалят и го публикуват в интернет и в Фейсбук. Не е нещо, което трудно да го знае човек. Така че, сега, аз ще ви кажа едно нещо. Няма да му отговарям на този френски президент, освен да ходи, да се тръгне и да се отиде, за да може мир да дойде в света. Не само той. Той и такива като него в света. А пък той какво казал за президента Башар Асад? Президента Башар Асад въобще не го слуша въобще. И му трябва много да стигне до нивото на президента доктор Башар Асад. Това е честно ви го казвам. Само още нещо от този човек, той защото казва, че според него Башар Асад нямал волята, нито способността да се пребори с ислямска държава. Има ли съответно силите Сирия сама да се пребори или трябва да й се окаже помощ? Вижте, ако не иска да се бори, нямаше да се води питка там 5 години. Нямаше Сирия да е още на крака, както се казва, ако не се борят с тероризма. До сега да е била отчезнала. За да се бориш и да има ефект, да, наистина, Сирия бори, но за да има край на ислямска държава, трябва да се спира чешмата на барите, финансите, покупка на ценности, въоръжаването. Значи аз нали ви казвам, миналия път ви дадох един пример. Има едно наводнение, ако не спираме чешмата, той колкото да стеглиш вода, продължава да тече вода. Така че няма да има файда, ако не спрем чешмата. Така че, ако не спрат те чешмата на финансирането, въоръжаването на терористите, подкрепата с информация, разузнавателни доклади и снимки от спътници и купуване на ценностите на Сирия, няма как да свърши ислямска държава. Тя ще продължава.
Тя ще продължава и кой има полза от това да продължава Ислямска държава и паралелно кой има полза пък от сваляне на режима на Башар Асад, защото явно, че за това много натискат някои от европейските държавници. Значи има полза за оставане на Ислямската държава. Това са Израел, Америка, Франция, Турция, Катар, Саудитска Арабия, кралството, където най-много терористи в Ислямска държава от нея, нейните граждани. Тези държави, които не успяха да колончат Сирия, те искаха да колончат Сирия, не успяха. Това са държавите, които имат полза. Също. Какво ще спечелят те от оставянето на Ислямска държава? Нали ви казвам, те искат да владеят региона там. И цялата, първо заради нефта, газта, където се намирам в Сирия, от град Кара, той каза в големи количества има газ там. Освен това, стратегическото място на Сирия. Значи тя свързва Азия с Европа. Единственият сух път от Испания до Ирак, между Европа и Азия, от Марокко до Ирак, няма освен през Сирия, Турция. Значи стратегична точка. А не се ли, има ли повод за притеснение, че може пък съответно Ислямска държава да се обърне срещу тези, които я въоръжават, срещу тези, които я финансират, защото джихадистите са неконтролируеми? Това няма въобще, няма смисъл да го мислим, то ще стане. Историята го доказва. Ал-Кайда я създаде Америка, първата държава, която яде удара от Ал-Кайда, това е Америка. Те ще се обърнат. И те са тръгнали. Значи, нали, до сега говорят, че има заплаха от тези, където са членове на Ислямска държава и се връщат в техните държави, в Европа. Нали, Великобритания казва, ние арестуваме. Самите французи казват, че арестуват такива хора. Има заплаха, разбира се, и те ще се върнат. Това е истина. Рано или късно ще се върнат. Добре, за да доказваме тази теза, че те ще се върнат и че нейната идеология се разпространява по света. Вижте какво стана в Македония. Той е пример. Няма никаква връзка между Македония и Сирия. Освен Америка и Ислямска държава. Чрез Америка дойдоха терористи в Македония и Албания. Албания е държавата, където я създаде Америка. Значи, да, ще се върнат и ще вършат терористични актове в техните си държави. Това не е само моите думи. Това е признание на правителствата. Аз не съм го измислил. Те са го признали. Дали в Белгия, дали в Франция, дали в Англия. И при едно евентуално разрастване на Ислямска държава има ли сила, която може да ги пребори? Преди да преминат към цялостно разрушаване, съответно и на други градове. Не, вижте какво. Те знаят границите. Нали? И армията, вижте, армията е стопирана до някъде. Има места, където, нали ви казвам, например, специално като Балмира, се изтеглят. Но на други места не се изтегли. На други места се воюва също нея яко. И аз мога да кажа нещо така. Нали, информация може да се каже, че от тук до 10 дена ще има много голяма промяна в обстановката като цяло в Сирия. Ще имам наистина неочаквани питки на терористи. Ще се превземат много градове. Ние го очакваме това от тук до 10-15 дена да се случва. А може ли да се спре влиянието на Ислямска държава чрез някакви мирни мерки? Примерно сега, както се събират въпросните държави, за които преди малко споменах в Париж. Примерно, ако се предприемат някакви мерки от ООН, все пак тези организации са за това. Вижте, има такъв вариант. Всяка